Здравейте, приятели! Казвам се Пейм Шкунев и съм от град Стара Загора. Занимавам се с браснарство и покрай моята работа реших да се променя външния вид, като се свържа с някоя клиника. Дали ще е от България или Турция, това беше дилема за мен. Като в последствие проучих доста нещата и реших да се ориентирам към Турция, по-конкретно към Истанбул. Намерих клиниката на физиоестет чрез госпожата, която е отговорна тук за комуникацията с българите, на име Фатме. Тя ми обясни доста от нещата и ми помогна за връзката с всички момчета, които са тук в клиниката. Моята трансплантация на косата приключи, чувствам се страхотно, нямам никакви болки вече, доста отшумяха, ако трябва да бъда честен. Доволен съм от резултата, който се получи на този етап. Не мога да говоря за бъдеще, защото то предстои.